Здравейте, приятели! Аз съм Жоро. В днешното видео ще ви покажа схема на свързване на стълбище на автомат. Преди да започнем, е важно да знаете, че работа с електричество може да бъде опасна и да доведе до сериозни наранявания. Затова, ако се колебаете или се затруднявате при извършването на дадена операция, потърсете помощ от човек, който има необходимата квалификация и опит, за да ви помогне. А сега да започваме. Къде се използва най-често стълбищния автомат? Стълбищният автомат е предназначен да включва и автоматично да изключва стълбищното осветление в жилищни и други сгради. Задейства се при натискането на бутона за включване на осветлението. След изтичане на програмираното време, той изключва лампите автоматично. В моя случай, времето на продължителност на осветяване се настройва механично. Ето това в ръцете ми е един бутон ключ. Как работи той? Натискате бутон ключа, който активира осветлението. И бутон ключа се връща в начално положение с помощта на пружинка. Сега ще отворя този бутон ключ, за да видите и неговото устройство отвътре. Ето как изглежда бутон ключа отблизо. Бутон ключа представлява нормално отворен контакт с пружина, която го връща в начално положение, след като го натиснете. При натискане на бутон ключа активирате осветлението и пружинката връща бутон ключа в начално положение. Тоест, при натискане на бутона, веригата се затваря и осветлението се включва. Освобождавате бутона и веригата се отваря. Така, когато натиснете бутон ключа, веригата се затваря и осветлението светва. След това пускате бутона, пружината връща отново ключа в отворено положение, но стълбищният автомат продължава да държи веригата затворена. След като изтече зададеното време, което сте избрали, осветлението ще изгасне автоматично. Виждате, осветлението изгасна само. Ако искате да го активирате, отново трябва да натиснете бутон ключа. Без значение на кой етаж натискате бутон ключа, той ще активира осветлението на всички етажи или местоположения, на които сте поставили осветителни тела. Примерно, може да използвате стълбищния автомат не само когато искате да осветите стълбища в блок или къща на някой етажа. Може да го използвате и ако искате да осветите дълъг коридор с много помещения. Поставяте на изхода на всяко помещение един бутон ключ. Така, когато напуснете едното помещение, натискате бутон ключа и осветлението светва в целия коридор. След това може да посетите второ помещение в този коридор и когато излезнете до вратата, отново ще трябва да натиснете бутон ключа, за да активирате осветлението, а няма да е нужно да се връщате в началото или в края на коридора, за да активирате осветлението. По този начин стълбищният автомат намира приложение, примерно в хотели. Там, знаете, понякога има доста дълги коридори с апартаменти, разположени по протежението на този коридор. Така всеки гост, когато напусне своя апартамент, може да активира осветлението, да излезе от коридора и осветлението ще изгасне автоматично. Стълбищният автомат, разбира се, може да намери приложение и ако живеете в къща. Не е нужно да живеете в голям блок или хотел с дълги коридори, за да използвате стълбищен автомат. В къщи идеята, която
която мога да ви дам за използване на стълбищен автомат, е следната. Примерно, имате гараж. Решавате да излезете на вечеря или на разходка. Пускате осветлението, изкарвате колата, затваряте вратите на гаража и тръгвате. Не е нужно да гасите осветлението. Стълбищният автомат ще го изключи автоматично. Това е само една идея, която може да използвате за вашите проекти вкъщи. Ако вие използвате стълбищен автомат във вашия дом, споделете за какво го използвате. Схемата, която виждате и съм изпълнил на таблото пред мен, е директна. В нея съм свързал бутон ключа, стълбищния автомат и едно осветлително тяло. Разбира се, в повечето ситуации, когато се използва стълбищния автомат, вие разполагате повече бутон ключове, за да може да активирате осветлението от различни местоположения. Също така, понякога връзките не се правят директно, а е необходимо да се направят в разклонителна кутия. В тези ситуации използвайте схемата, която виждате на вашите екрани. Когато пък искате да поставите повече бутон ключове, чрез които да контролирате осветлителното тяло, използвайте тази схема. Може би повечето от вас вече разбрахте как работи стълбищния автомат. Но въпреки това, нека споделя още няколко думи за принципа на действие на автомата. Най-важното, което трябва да запомните, е, че стълбищният автомат се контролира посредством неутралния проводник и бутон ключа. В повечето случаи, ако сте гледали моите видеа, осветлителните тела се контролират от ключа, прекъсвайки фазата. Но при стълбищните автомати е точно обратното. Не се прекъсва фазата, а се прекъсва нулата. Сега да проследим и как се изпълнява самото свързване. Ето това е фазата на захранващата мрежа. Виждате, отива до автомата и се свързва в клемата, означена със символа L. Означенията на всички стълбищни автомати са такива. L е клемата, на която трябва да се свърже фазата. Клемата, означена със символа 1, е клемата, от която се извежда фазата и отива до осветлителното тяло или тела, в зависимост от проекта, който сте изпълнили. Може да има, както в моят случай, едно осветлително тяло, но може да има и 2, 3, 4 и така нататък, повече осветлителни тела. Сега ще проследим и пътя на неутралния проводник. Ето това е неутралния проводник, който идва от захранващата мрежа. Той трябва да бъде свързан на клемата на стълбищния автомат, означена със символа N. В тази клема трябва да бъде свързан и единия проводник, който идва от бутон ключа. А също така и неутралния проводник, който идва от лампата. В моя случай квадратурата на кабела е твърде голяма и няма как да поставя 3D проводника в клемата на стълбищния автомат. Затова съм направил връзка между неутралния проводник на лампата и проводника, който идва от ключа и влиза в клемата с символа N в тази точка. Това е решението, което трябва да направите, когато сечението на вашите кабели е твърде голямо и няма как да поставите всички кабели в клемата N на стълбищния автомат. А дори и сечението на вашите кабели да не е толкова голямо, ако имате 2, 3, 4, 5 и повече чувствителни тела, няма как да свържете всичките кабели в клемата на стълбищния автомат. Просто е невъзможно. И така, след като сте направили тези връзки, нулата на позиция N на стълбищния автомат, единия проводник от бутон ключа и неутралния проводник от лампата,
трябва да направите и последната връзка. Чрез нея прекъсвате веригата и управлявате стълбищния автомат. Тази връзка се прави по този начин. От позиция 2 на стълбищния автомат проводника отива до втората позиция на бутон ключа. По този начин се прекъсва веригата и се управлява стълбищния автомат. Ето така, приятели, бързо и лесно може да свържете един стълбищен автомат. Благодаря на всички, които останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало и искате да ме подкрепите, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. Следващия път!